Приятели, много се вълнувам, защото гостът ми тази вечер е много специален. Нейното име се изписва като английската дума за герой, но всъщност значи красиво цвете. И съм сигурен, че тази смес от сила и нежност ти помага много в работата, защото тя е един от най-големите дипломати в света. Бурни аплодисменти за посланника на Съединените щати в България, Херо Мустафа! Пожелах се герой и го получих. Добре дошли. Благодаря. Това беше страхотно. Благодаря. Добре дошли в шоуто. И честит ден на благодарността. Благодаря. За мен е истинска чест да съм тук. За мен също. Това е исторически момент за моето шоу, защото вие сте първият посланник и първият дипломат в студиото. Затова благодаря ви отново, че сте тук и то точно на този ден. О, благодаря. Наистина специален момент, госпожо посланник. Разбира се, не може да не започнем с случилото се в последните дни в България. Тази така трагична седмица за нас. За всички всъщност. Кажете ми, моля, за какво трябва да сме благодарни в такъв момент? Благодаря ви, Нико, още веднъж за поканата. За мен е чест да съм тук с вас и вашия екип. Благодаря ви, че споменахте трагедиите, случили се тази седмица, защото това е момент, в който трябва не само да изкажем съболезнованията си, да сме съпричастни към мъката на семействата на жертвите и да сме в мислите си с оцелелите. Но това е и момент, в който да осъзнаем, че трябва да сме благодарни за това, което имаме. Защото то е истински ценното. Затова обичам и Деня на благодарността. Това е любимият ми празник, защото същността на този ден е признателността. Това е смисълът на този ден. А как празнувате Деня на благодарността тук, когато сте толкова далече от дома си? Всяка година със семейството ми отбелязваме деня с традиционна вечеря на благодарността. Тя включва пълнена пуйка, картофено пюре, тиквен пай, всичко задължително. Празнуваме заедно с приятели, понякога с колеги от посолството, от местната общност. И всяка година след това отиваме на кино. Защото в Съединените щати по това време, в Деня на благодарността и на Коледа, са премиерите на много нови филми. Затова отиваме на някой филм, после се прибираме и си дояждаме в следващите три дни. Имам един странен въпрос, но се замислих. Има ли разлика между българските и американските пуйки? Всъщност има. Мисля, че в големината несъмнено се разминават. Кои са по-големи? Мисля, че имаш представа от размера на порциите в щатите. Обикновено са огромни. Така че да, и пуйките в Деня на благодарността в щатите са огромни. Значи, ако човек иска да отпразнува Деня на благодарността, както си му е реда, трябва да отиде в щатите. До година ще го отбележим там. Какво ще кажете? Чудесно. Да поговорим малко за дипломация. Били сте на толкова много места. Да. И сега сте тук в България. Може ли да ми кажете, госпожо посланник, за момент в живота ви, в който сте изпитали културен шок? Културен шок. Знаете ли, наистина съм била на страшно много места и обичам храната. Затова и културният шок при мен е кулинарен. Изпитвали ли сте го тук? Ще ви дам един пример. Последното ми назначение беше в Португалия, а португалците обожават бакаляо, риба треска и знаят хиляди начини, по които да я приготвят. Та първият път, в който опитах пай с месо от риба треска, където човек може да опита така нареченият език от треска, определено си беше преживяване за мен. Другият пример е от Близкия изток, където пък приготвят стомах от крава с пълнеж. Още едно интересно преживяване за мен. А съвсем наскоро изпитах кулинарен шок и в щатите, защото опитах
пържен чизбургер. Предполагам, можете да си представите. Калориите! О, да! Точно така. Но тук все още нищо не ме е шокирало. Само ме е впечатлявало приятно. Ще видим дали ще се появи такова ястие. Но всички тези преживявания са обогатяващи. А различията ни правят неповторими и именно за това трябва да ги приемаме с радост. Добре, може и да сте преживявали културен шок тук, но вероятно имате любимо ястие, любима улична храна, напитка. Тук ли? Да. Паница! Паница! Чуе ли човек България, баница е едно от задължителните неща, за които се сеща, и то всички видове баница. От тази сдърпани кори до купената от магазина. Звучите като абсолютен специалист, когато говорите за баница. А, знаех, че отговорът на въпроса ми ще е такъв, защото на Facebook страницата ви намерих ваше видео как приготвяте баница. Нека направо го видим. Толкова сте щастлива. Правите ли баница у дома? Можете ли сама? Това е вкъщи, да, но не мога без рецепта. Без рецепта? Да, а това е прекрасният ни готвач Стенка, който ме научи. Знаете ли, ние правим баница и за Нова година и в нея слагаме... Тиква? Късметчета. О, да, да. Да, и както споменах, видях това видео на вашата страница във Фейсбук и сега искам да ви дам още нещо, което може да качите там. Малък подарък за вас. Това сме ние. Перфектно е. Как правим баница. Много ми харесва. Страхотно преживяване беше, когато ни направиха тази снимка. Чудесно. Госпожо посланик, предполагам, че имате стена на славата. Много хубава снимка. Прекрасна. Ще си окачите ли там? О, със сигурност ще бъде окачена в офиса ни. Но ще трябва да ми оставиш автограф. Да, разбира се, че ще я подпиша. Дайте ми я. А, и хубаво сте направили, че сте изтрили врата ми. Страхотно преживяване беше. Страхотно. Да правя баница с посланник Херо Мустафа. А и баницата ни много добре се получи. Така, можем да продължим вече. Достатъчно баница. Сега да преминем към сериозните въпроси. Да сте посланик в България, вероятно е изцяло ново преживяване за вас. Да вземем 2021 година, много специфична за България година, и сигурно е страшно интересно да сте посланик тук през тази година. 4 пъти гласувахме. 5, ако броим балотажа. Балотажа, да. Мислите ли, че това е нормален и органичен процес? Първо бих искала да поздравя българския народ за това, че гласува 5 пъти за една година. Да, ние сме истинските машини за гласуване. Да, невероятно наистина. Безпрецедентно е и в този смисъл не е нормален процес, но фактът, че хората отидаха до урните всеки един от тези пъти и се включиха в този демократичен процес, е прекрасен. И най-важното в случая е, че всяка промяна, всяко бъдеще са в ръцете на българския народ. Затова и участието е много-много важно. Аз винаги съветвам и следното. Не само участвайте, но и имайте високи очаквания и стандарти. Госпожо посланник, кажете ми с какво България се различава от предишните ви назначения? Всяко назначение е различно. И този път различното не е толкова България, колкото ролята ми, която е ролята на посланник. Това е първата толкова висока длъжност, която заемам, и това е новото за мен. Но съм впечатлена от топлината на българския народ и от гостоприемството, което ме посреща навсякъде, където отида. А най-много ме докосва това,
че дори и ако отида в някое малко кътче в страната, чувам Херо, това е Херо. Много ми харесва, че казват малкото ми име, а това изразява някаква връзка. Близост също така. Да. Вие сте наистина много различен посланник, съдейки по това, което съм видял и чул за вас. След малко ще направим кратка пауза, но искам да ви попитам нещо, което е свързано с една ваша лична мисия. Знам, че имате послание за младите момичета и жени в България. Така е. Но първо искам да ви разкажа нещо. Където и да отида, нося със себе си малък бележник. И в него записвам всичко ново, което науча по житейския си път. И сега в него имам списък с 10 неща. Но най-първото гласи: никога не позволявай на никого да ти казва, че не можеш да постигнеш нещо. Постави си висока цел, постигни я, а след това се прецели още по-нависоко. Това е посланието ми не само към дъщерите ми, но и към всички момичета и жени. Поставите си високи цели, защото можете да ги постигнете. И още нещо. Днес не е само денят на благодарността, но и Международния ден за борба с насилието над жени. И това е възможност всички ние, които сме международни партньори, да се борим заедно срещу домашното насилие. Наистина трябва. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.